Хайде! Хайде! Тръгвате? Аз ти взела тя до силака. Къде са, бе? Идат, бе! Ето ги. Айде, добре, ме пъсете ръката. Само щекната право. Тачи тук от някакви хора не виждам. И му падна! Ванка така и да мрази така. Айде сега още веднъж. То определено аз тия тъщина за 4 пъти повече. Ръцете ми треперят супер много. Той прав ли ще стои? Да. Хайде, нашите герои. Пазете са. Те май нямат намерение да стират и това. Скачам!